Уважаеми зрители, започнахме да си говорим тук с психолога доктор Велислава Донкина. Един път за една много хубава конференция, която имаше вчера, и си припомняме това, което чухме, в контекста на здравето на душата ни. Защото преди малко професор Ива Христова беше тук, говорихме си за здравето на физиката, на физиологията ни, за това какви вируси идват. Време е да погледнем и към душата, и към психиката ни, особено в контекста на политическия терен и онова блокиране, блокаж, буксуване и какво ли още не на целия парламент и работа на депутатите. След седми избори, в поглед към осми, в какво състояние сме и в каква диагноза се намира българския избирател? Доктор Донкина, здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата, добре заварили. Като ви слушах и направих една асоциация нашата професия, работата с тежко болни хора, т.е. с такива, които правят най-ужасните заболявания, ако въобще така може да се класифицират едни по-малко от други, но тези, които... Са животозастрашаващи. Онкологичните, които застрашават живота ни. Има голяма трудност в работата с тях, защото те имат особености повечето пъти на психичното функциониране, което е свързано с веднъж поради болестта, веднъж поради други особености, един блокаж, както самата вие се изразихте, на психичното обаче. Една невъзможност нашия психичен апарат да може да функционира нормално, т.е. да преработва травмиращите, трудните, проблемните, конфликтните неща. И всъщност това е голям проблем и цялата терапевтична намеса се организира по отношение на това да се помогне рестартирането на неговите възможности да функционира, защото има много изследвания, които показват, че правилното му функциониране и добрата преработка корелира с оздравяването на тялото и с повлияването от болестта. И всъщност, пренесено на фона на нашия обществен и политически живот, нещо подобно ми се струва, че се случва, а лошото, опасното е, че когато тази преработка не съществува, започва една масирана дезорганизация. Дайте да обърнем внимание на това. Един път дезорганизация, т.е. аз си го представям като някакъв хаос, който ние го виждаме в момента, но може би да се задълбочи, още повече да се реорганизират нещата, да се дезорганизират. Не реорганизират, реорганизират е друго, затова дезорганизират наистина. Той има шанс и да се реорганизират, така че грешката е вярна и ние се надяваме. Но то би било позитивно, в случая говорим за негативното. Mm-hmm. Как се излиза от това състояние? Всъщност тя дезорганизацията наистина може да се превърне в реорганизация, но това изисква много усилия, защото всеки процес, когато започне да се задълбочава, той получава една такава вътрешно потенцирана инерция и той става все по-силен и все по-интензивен и е много трудно да бъде овладян. И аз слушах преди да вляза в студиото първата ви тема и си мислех за това колко са свързани нещата. За медийната среда, за натиска, за това ли? Може би не е била точно първата, за тези млади хора. За тези млади хора, в столичния мол, да, и за тези ливади, да. Антисоциални, асоциални, престъпни, дори ако щете от гледна точка на юрисдикцията, явления, те са свързани, защото когато родителите отсъстват, децата не могат да се структурират, не могат да се интегрират в обществото, не могат да започнат да зачитат нормите, които да изграждат нашите вътрешни устои, да структурират психичното ни. И когато родителите на обществото ги няма и не могат да функционират, тогава и обществото не може да функционира. Откъде да очакваме обаче да дойдат родителите на обществото? Как да си ги представим? Защото родителите в класическата им форма са мама и тати вкъщи. Обаче в обществото, кои са родителите? И тук, съжалявам, се усмихвам, защото майката на републиката, бащицата на не знам си какво, знаем за тия шеговити в политически смисъл понятия, които така са били лансирани от различни политици и политически наблюдатели. И затова се смея. Къде да открием тази фигура? Защото може би сте абсолютно права в чисто психологическия смисъл, че има родители в обществото. Аз включително мисля, че и тези шеговити или манипулативни заигравки не са случайни. Те ползват една метафора, един образ, който не е случайен, защото наистина има символични родители, това са авторитетите и
Сега много, много така наивно ще прозвучи това, което казвам, обаче те голяма част от истинските неща са наивни и са верни. Някога държавниците са били тези хора, които имат авторитет, тези хора, които правят някакви неща за обществото и хората ги уважават. Тези хора, при които когато има някакъв спор в селото, се отива, защото са мъдреците, да кажат какво да се направи. И когато кажат какво да се направи, всички го приемат. Никой не започва да казва, да, ама той тук, понеже с онази, пък с този, пък еди какво си, пък миналата година, що даде пари за това, пък не даде за друго. Тоест, това трябва да са хора, към които има уважение, към които има респект на база на нещата, които правят. Много се впечатлих преди няколко години в Турция. Ставаше дума с един колега, който живее и работи там, за отношението на хората към техните богаташи, към техните първенци. И той ми обясни, че всъщност голяма част от обществото, не като при нас, гледа с насмешка или смята, че това са някакви хора, които някакви лоши неща правят, а напротив имат голямо уважение. И аз попитах защо. Той каза ми, защото те много се грижат. Когато си богат, ти имаш задължение да даваш пари на общината, да даваш пари на училището. Полагаш грижи. Да осигуряваш хората, които са бедни, нямат работа, да им намираш, да ги взимаш при себе си. Такива някакви неща. И мисля, че това е тая родителска функция, която изгражда. Защото иначе разделението е нещо, от което не може да се излезе без порасване. Да, да видим дали политиците у нас ще озреят за едни такива роли, които да вземат, защото в момента виждаме само едно надиграване и политическо его, което е много трудно да преглътнат. Вътрешната бедност е свързана с това, с много голямо его, с непрекъснато воюване да те признаят, ама не е много точно ясно защо да те признаят, просто така, защото ти съществуваш, и с алчност и с завист. Продължаваме ли ние, избирателите, тогава да стоим в състоянието на апатия, ако гледаме и към осмите избори, т.е. как се отразява всичко това на нас, на избирателите? Какво си мислим? Нали знаете, с последно изречение, за съжаление. Нали знаете какво се случва, когато в едно семейство родителите воюват един срещу друг, спорят кой, организират приятели и познати, да свидетелстват кой да вземе колата, кой да вземе апартамента, кой е повели, кой е дал повече. Какво става с децата, когато ги теглят един към друг и ги настройват? Децата стоят като в ступор и не реагират. Отчуждават се и започват да си казват, мене тази цялата история не ме интересува. Аз и без това нищо не мога да направя. И бедстват най-много от всички. По същия начин ние, избирателите, ще сме като децата в едно връждуващо семейство с две което страни. Което никой не го интересува. Децата, всеки го интересуват неговите си интереси. Много... Да излезе прав. Много, много благодаря. Изключително интересен разговор. Пламен Димитров също трябваше да е в този разговор, но възпрепятстване, така че той пък прави различни проучвания за това, защо хората конкретно отказват да гласуват. Така че се надявам следващия път да стъпим и на неговите данни, в неговата компания също. Доктор Донкина, благодаря ви. Хубава седмица ви пожелавам от сърце. Новините сега с всичко по-важно, което се случи до този час, уважаеми зрители.